Есетровите риби обитават моретата и океаните от над 200 милиона години. А днес, в Черно море, тяхното оцеляване зависи от нас. Защото една единствена уловена есетра може да донесе няколко хиляди евро на рибарите, които ежедневно се борят за прехраната си в морето. Но ние знаем, че за рибарите в Черно море не само парите са важни. Познаваме връзката им с нашето море, както и отговорното им отношение към екосистемите, от които зависят те, а и всички ние. През 2023 година стартирахме амбициозната инициатива Спасител на есетрите. Целта ни – да отключим потенциала на риболовния флот в Черно море за опазването на застрашените от изчезване есетри. Нашият подход – да стимулираме усилията на отговорните рибари, като ги направим видими за широка публика. И така да вдъхновим повече капитани и екипажите им да се присъединят. Механизмът на инициативата е прост, но ефективен. Помолихме рибарите, които връщат обратно в морето есетри, уловени в мрежите им, да ни изпращат свои заснети с телефон клипове. В замяна обещахме да показваме лицата им, да разказваме историите им, да им отдадем уважението и признанието, които заслужават. Веднъж годишно се ангажирахме да връчваме символичната титла Спасител на есетрите на онзи капитан, оказал най-голямо влияние върху каузата ни. Това е всичко, което поискахме и всичко, което им обещахме. И все пак, чрез техните клипове, успяхме да съберем информация за броя на есетрите и други ценни данни за този древен вид. Споделяйки техните клипове и истории, успяхме да създадем вълна от все повече и повече риболовни кораби, които се включиха в проекта. Само през първата година бяха спасени 86 есетри. През 2024 година още 89. Влизайки в третата година на проекта, новите случаи вече се трупат. Сред тях е и най-голямата досега – муруна с дължина 3 метра и 25 см. Всяка година броят на участващите кораби и капитани се увеличава. Днес те са почти 4 пъти повече, отколкото в началото. Героите на тази история показаха, че всеки рибар може да бъде пазител на морето и да бъде вдъхновение за другите да последват примера му. Споделяме резултатите от проекта с българските институции и с най-значимите международни организации, ангажирани с опазването на екосистемите на Черно море. И това, което започна като малък проект, сега се превръща в дългосрочна инициатива. Следващата ни стъпка е да разширим Спасител на есетрите извън България, заедно с рибари в Румъния и Турция. Защото само общите ни усилия ще доведат до резултатите, от които нашето море се нуждае. Вижте повече на 4hourSea.org.